Връщаме се у нас. Комисията по конституционни въпроси заседава в парламента два дни след като беше представен проектът за конституционни промени на Продължаваме промяната Демократична България. Повече за дневния ред и предложенията ще ни каже Християна Димитрова. Здравей, Хриси! Здравейте, преди броени минути приключи заседанието на Комисията по конституционни въпроси. Това, което стана ясно от него, е, че в следващите няколко дни ще бъде внесен общ проект за промени в Конституцията. Най-вероятно той ще бъде единствено между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната Демократична България. На заседанието бяха поканени ДПС, БСП и Възраждане да предложат своите идеи. Има такъв народ не, защото те нямат представители в тази комисия. ДПС обаче запазиха мълчание, БСП казаха, че нямат готов законопроект. Нямат промени, нямат идеи за промени и няма да коментират предложенията на своите колеги. От Възраждане се обявиха твърдо против тези промени. Те предложиха в Конституцията да бъде записан българският лев като единствена национална валута на страната ни. Още обаче чуйте. Тези идеи са част от усилието на общия ни път да намерим общо съчение и да направим общ законопроект. Нещо, което се надявам също да намерим съгласие и по което мислим, е непрекъсваемост на работата на парламента. Така както когато има редовни избори, парламентът излиза един месец в ваканция преди провеждането на парламентарни избори. Така считаме, че би трябвало да се случи и тогава, когато, за съжаление, парламентът новоизбран не може да излъчи редовно правителство. Ние считаме, че инспекторите не трябва да се връщат в органите на съдебната власт след изтичането на техния мандат. Ние от Възраждане ще отхвърлям категорично всички предложения за конституционни промени, внесени на този етап от представителите на сглобката. В времето на геополитически турбуленции, при което се променят геополитическите полюси в целия свят, и е абсолютно нездравословно да се правят резки завои, недоосмислени и под влияние на външни сили. От парламентарната група на БСП нямаме законопроект и готови предложения за изменение в Конституцията. Няма да коментирам това, което колегите представиха.